сега ще ме арестуват за, примерно, че си давам паспорта и си ходя на хотел и този ми крещи и, примерно, съм Саймон Джи. Какво е това, брат? Какво ще се действа, никой няма се действа. Да сня песента, ай сега пък песента, кой? Това е God Song, брат. Искате да направим контест, вилари да направим. Люпук, бигаки, пържини пуканки, това е тис за драго чая. Знаете ли какво забелязвам в момента, между другото? Искам да видите, какво пише и тука. Гей на ента степен. Нали, apparently. Гей на ента степен. Шибаната твич жена ходи да лапаш на кактуса. Драго чая, драго чая, какво то, брат, не ме ква тая. Драго чая, драго чая, че жена е даже в чата му го знае. Драго чая, едно в чата, каква е God Song, guys. Едно в чата, каква е God Song. Драго чая, драго чая, като умреш на гроба ти ще пикая. Драго, ги пи от малките цапари, от както са тени я за... О, нямам загла, кренеш, много тъпа игра, брат. Само ако си платиш и топлиш чушката. Опа, обърках са, стас под зона гнозната. Няма да ти пусне даже и проститутката. Знам, че идваш ти от зоната, брато. Но не зоната в София, а зона 51. Правя се, че не му боли в момента, между другото. Не съм се правя, че не му боли от това нещо. Стиска съм в зоната. Само ако си платиш и топлиш чушката. Опа, обърках са, стас под зона гнозната. Няма да ти пусне даже и проститутката. Знам, че идваш ти от зоната, брато. Опа, обърках се. На майка ти, путката е, помяр. Объркай се, разрешим в устата. Объркал се. Айде за духа, че. Ще ми играеш на хуя. Тополя, моля те, май, пак си на градус. Те са ме гири, си знаете как лапаш на кактус. Ако нямаше кинти, нямаше да име статус. Име тук и четири африканеца в един анус. Вчера беше беден, сега се пъркаш с муед. От 500 метра много ми смърдиш на грузет. Твърде видимо, копа лече от клав си обзет. Ти си пещо ерген, 100 alien forehead. Чайче, добре че... И разбира се, че е сложен атлип грузник. Нали, за всеки случай, сено всичко друго не е достатъчно, брат, и е сложен адлип грузник. Си обзет, ти си пещо ерген, 100... 100 alien forehead, грузник. О, Alien Forehead. Чайче, добре, че беше в Fortnite. Да направиш парички и да мога да носиш Nike. Тру! Кейче, аз съм по-че ти гайка. Дали си гей, майди си чай от Клоно Лайка. Глей ся, ако аз съм юги, ти си кайпа. Демек, че губиш от старта и си в моята сянка. Слаб на нига и вало си, ха, жена гана. Скъпа, но извънземно теба твоята матка. Кой? Драго чая, драго чая. Джордан четворка и не, Джордан четворка от Одрен, аз да не съм просто да си взем от тежка, брат, аз си взем от Одрен Мейки. Василски топ качество от Одрен, брат. Драго чая, драго чая, няма толкова гадна жена катая. Драго чая, драго чая, като умреш на гроба ти ще пикая. Какъв е драго чая? Шибана жена. Всеки в чата му го знае това. Какъв е драго чая? Шибана жена. И нека чата да се спами сега. Какъв е драго чая? Шибана жена. Какъв е драго чая? Шибана жена. Какъв е драго чая? Шибана жена. Хайде спири стрима, лека мишница. Гей. Допса малко хубава музика, брат, че ми кървят ушите вече от тя. Помяри, където не мога да песен, брат. Бах ти жалките къпенец, честно ти казвам. Знаете ли тия двамата как се изглеждали, докато са пишели текста за този дистрак, нали, който е пълен докшит?
Мисля за басейни, пък у нас как ми тропа. Не мога да издържам на това напрежение. Гайз, имам снимка на ЕТОС, където лафито и за проститутката, докато е пише от текста, виждиш. То ви за всеки изпит решение. Оу, сега какво да напиша на чая, въртле? А, само ако си платиш и топнеш чушката, опа, бърках с таското на бнусата, няма да ти пусе даже и проститутката. Е, да го пише, виж? Е, да го е напишал. Горещия следобед, прибирам се у нас. Не ме търси сутрин, преди втория час. Виж, виж, виж как изглежда. За влизане аз съм още от дома. Бяха да се голямо между час и е верно. Брат, я съм гоустрайтер и на да я знам на кой човек. На любти ми може да закусва със самфе. Нали на Варвара, това е след да. Слушай, тая циганка повече няма да идигна и сега ще виж колко не е добре тя. Тя не знае какво прикава, но повече тя няма говори с мен. Имам 10 пропуснати в момента. Нито знам, че има гъз, брат. Да, човек са дали това е същия клип, човек, я чай. Ще ти го набия в гъзда до края. О, как я показва и са кефи, брат. Ха ви взяв гръб, мое. Халка. Пристани. Ай, си да толкова. Ще ти го набия в гъзда до края. Брат, и отделно кефилита, той чува. Нали, Вирго пева песента, почакаме 30 минути, ще разкопчая и той докато говори това, чува разкопчая и инста измисля рима, брат, ще го вкарам в газа до края. Направо не мога да, не искам да коментирам. Хляба било такова стояние, видяхте на камерите, дай хляба. Викам, мале, ти беш ли за една чугу хляба? Направо викам, като излязам, ще целя с хляб, където да видя една стайга и така ще изсипа на главата. Не, глупа в червата, сега ще ви разкажа, като ми взеха телефона. Имах телефон по едно време, генгста вътре, гледам си YouTube, това онлайн, наблюдавам се, смея се, защото тока се гаси в 10 вечерта. Аз обичам да се чувствам, да си гледам до 2, да се спа до обяд. Нали, горе-долу, на почивка съм, Колев, така. Гледам се аз на телефона това и по едно време, месец и половина ми остава до края на присъдата, имаше един наркоман вътре, той му викаха майонезата. Кръстиха го така, защото Джалтара го кръсти майонезата, защото имаше един филм, де даха сини негри, комедия и единия... ЕЙ! Кове, отивам на лавката, вземам си дъвката. Минава за рибена зайка, е бати мръвката. Брат, сега ще го пусне и ще го каже пак. В ето този клип 100% някой следващия му думи е същата. Ще каже ли? Единия и пак ще я каже. Отдолу да няма повече такива глупости, човек. Please. Укръстиха майонезата да майо. И той му обясняваше оня как трябва да се държиш, като приедеш затвора работи и такова. А то с майонезата беше много голям празняр. Направо ходи наркомана, пуши пикота на фолио, такова борчови, морчови, дължи на целия затвор от мангалите, иска да го бият, българите иска да го ибат. Дармадан, постоянно се привеждат преводи, той се е борчо, прави пари това. И вече като му стане тегаво, като го закарат на дрегер, да му направят дрегер да светне, да го местят на строгия режим, да го маха там към другия затвор, нали това наказанието, той трябва да изпее някой за нещо, или за телефон, или за наркотак, да го хвана там вътре. Значи, до сега бях чул, нали, кво беше, къв нямаше да ставам, пастор няма да ставам, а наркотюк, повече няма баранс, а вече наркотак, не бях чул. И той взе, че изпя менен тон, или... Охо, не го изпял! И той взе, че изпя мене, но той изпял сакилийника ми. Имам един сакилийник, той е 70 годишен сводник, целият татуиран, това и това. Все едно гледаш Snoop Dogg на 70 от AliExpress от Сливен. Същата работа. Така, и оттам нататък следва, че те идват да... Чата, то той е човека, който го е рекорднал ти нещо. Думнат, примерно, сакилийника ми, Байради, се казва. Байради. И обаче аз на AliExpress от Сливен. А телефонът ми в джоба на закачалката на горницата. Почва да правят тараж. Правят тараж и аз само ги гледам докъде ще я докарат. То схваща, да, намира телефона, вади го. Гледа към Байради и вика, на кой той е телефон? На кой? Викам, за кой питаш човека? Викам, е мое, от моята горница го изкара. Твой ли? Викам, мое, да. Да, мое, да. Да, искам да поема последствията от това мое телефон. И взима телефона, не вика, че го отключаш, да, не вика, не никога съм, няма да го отключа сам, трябва да се позанимавате ви да го разбиете, да гледате вътре кой има. Така, както и да е отключили, това на това, не ме интересува. Генгстато да бонс, те моите работи, всичко беше изтрито, няма как да вземат те оперативна информация от мен. Обаче, идва на другия ден смяната на Булдога. Той, направо като е чул, че са взели телефон от мен, направо се е побъркал, че не го е взел той.
И знаеш какво става сега? Вика майонезата и му вика. Така, слушай майонеза, искам веднага да ми кажеш къде има в друга килия телефон. Веднага искам да ми кажеш. И он му вика, чакай старше, това да не е Теленор, бе. Как така е? Големи глупости. Много весело, така. Е, идва ми пратката на мен, примерно шоколади, това, онова, тако. И дебелото прасе застана отпреди, няма да ги пусна тия работи, не може. Викам, що е? Защото викам и заприлича на Samsung. Той е шоколад. Викам, бри, страшна работа. Викам, давай на някъде, взимай ги шоколадите. Ако искаш, си ги наври отзад, така хубаво да ти стане. И е такива глупости, забавни истории, просто ти, като цяло, глупости. Въпросът е, че се съмнявам, че Булдога, примерно, той е бил един сирак в Бойчиновци, в ТВУ-то и оттам са го изтървали и избягал, дошъл в затвора в Бургас строител и е почнал там да ходи да облизва чиник, така да го облизва като... Знаеш колко приключва целият това такова? Глупост с друсането и това приключва тая вечер. И вече почвам режим сериозен да правя пари, защото много пари се изхарчиха за 20 дена. Нали, доста... Аз ми липсваше да се го взема, брат, това нещо, защото затвора, пране в кофа, ядене на помия и на такова. Но не е приятно, не влизай в затвора, момчета, не се занимай с глупости, ако си на дърган, правиш нещо, прави както трябва, не се занимай с наркомания, комарчи и такова е предателен, много е кофти. Кофти е, брат, мене за 24 часа ми стана кофти. Браво, много е кофти. Макар че чуй в България, България го приканах така, че приятели, мрятели, играеш си шах, обща съдба, това на това вътре си. Мина е много по-добре, отколкото Франция. Франция ми се ебава майката, така, 6 месеца. Хлопят в къщичката му, 23 часа катинар. Храната идва в килията, прането го взимат от килията. Пишеш лавка от килията, кантина, пускаш го. Няма свободно решение. Въртиш си хлопят в къщичката му, два човека, с французи и такова са килиинци, работи, говори на френски глупости. Няма представа, мен мазеха много генгста, както Спас Теодоров студента в 6 часа. Се слуша историята, чука се на вратата. Аз съм спакът животно и мога да се буди музика. Луна обаче спи много леко и по едно време само се чува мабута. Стая бе, малумен, ставай бе, малумник. И аз не знам какво правя, брат. Луна вика, стая бе, малумник, стая, отваря. Аз станах, братле, с гурлите, без да се замисля нищо на сън. Отидах, отворих вратата. Гледам 20 човека, поли значките, преводачи, водоводачи, на хълдах навътре. Някой те да наготвил. Аз сега ще какво е. Седнаха там, ай са отвори куфара, отварям куфара, 15 000 евро ластика в моето око. На кой си е пари, викам мое, още 2000 евро има на шкафа, викам на кой си е нейни. Она е съня на говори ни глупости, цигара имате ли тоя? Аз знам, че заминавам вече в канала. Взимах на там пари. И ми викат, признай всичко добре. Се гара, ме гара. Той чека, ма аз се коста. Какво казвам, биха си казали? Да, викам, къде ми, аз съм хубаво, съм бягал. Наркос, люки лек, нарко, нарко. Ще се пресе пристига. Въпрос за всеки, ма дай ти да, десет. Виж го ти избокси ми, брат. Това го отвориш иначе. Дай, фърля го в коша някакъде такова, да. Фърля го в казана, не ми трябва повече с кой нещо. Най-много да го, ако не спрят да го проведат, да му напишат някакъде. Да, да. Въпросът е следния, че... И кой разправя историята? И за това... Взимат ма и... ми вика съдята, видеопрокурор, 72 часа ме държат, аз също не знам, взеха ме по иншорти, ади да се смърт. Разговор си на работа, бе. Кой? Не, да, говори си. Лека е лека, малко интелигентно. По ини маратонки, гол, по ини шорти. И ми вика, кой се хвали, пък аз имам фирма от 2008 година, има обороти, минава ли с това на вас, който съм бил на държава да учитам такова. Викам, аз с фирмената карта съм плащал на Airbnb апартамента, кой плащаш храната, викам, аз всичко е на сметка, колата ми беше на името на фирмата, ние не можаха да я купят, но парите ми взеха. И карат ма и ми вика, това нещо, ако не си признаеш, съдята, вика, е брутален, много уж съдя, ще вземеш 3 години маняко. Викам, нищо не съм признал. Само леко признах някои работи, че съм се съмнявал в това онлайн, че знам какво става, но почти не признах нищо. Те ми казаха, ако има някой да наредиш, примерно, дето има повече такова кучки и такова, нареди някой, от тия ми вземи го, изчезва делото, викам сега, аз го си за така, за... Не мога да наредя никой на моите грешки. 6 месеца. 5 години забрана и конфискация на парите.
И Теодора Ривев са дъкат някой пинчар, такова, ще е публика, мублика. Делото и он я каза Симуа, Призон, Сенкан, Интерди, Територи де Франс, Конфиския, Леоржан и такова. И она е Ривев, такова ме мазимат с буса, пак тя остава навънка с 1 евро, без кола и без апартамент във Франция. Разбираш? И аз си викам, звънни на Мишо, това, това, парите, парите бях пратил едно кило тривал напред, 6 000 евро, защото през интернет имам острията, такова материал въртя. И тя е вала. Братлета, брат за брата, през интернет. Брат, колко време мина, човек? Колко време мина, кажи ми. Напред 6 000 евро, защото през... 507? През интернет имам острията, такова материал въртя. И... Не, по-рано. Едно кило тривал напред, 6 000. За 5 секунди точно, 5.05. За точно 5 секунди. Аз викам, звънни на Мишо, това, това, парите, парите бях пратил. Ей го се че. Ти едно кило тривал напред 6 000 евро, защото през интернет имам острията, такова материал въртя. И тя е бала на братлето, брат, за брата ти се отпол в град, брендо ти е братовчет, чувствай се генста, ма някакъв такова. Както и да е. И, и он я праща парите Уестна Юнион, тя се продължава за мен. Аз уреждам на 9-я ден в килията, взех телефон от един румънец и Ренел. Смисъл, има е навредно, той е крадецка со разбивач. Пуснаха ми телефона през чорап, такова, байрих се на Теодора, оти платя някакъв френски мангал на жена му телефона, 150 евро, такова. Стана работи, колата беше останала без огледала, някакъв беше чупил на лавито до огледалата, тя няма огледала, иска па преводачката, кой с нея да такова, преводачката, преводачката параноясна не пише билечки на тавана на аудито да не говори, да не я слушат и не да я вържат. Голем глупост. Сега чувствай се, ще реша проблемите, този турчин ще го уби от бойката са върна в Бургас, да е чупил ръчичката, ти си 50 кг такова, ти си ми бивша съпруга, ще реша проблемите, ти ще дам кеш. Но нема занимай такова, може да направи един викинг малък, расти го Бьорн. Гледай си го там, чувствай се, не си добре в главата. Въпросът е турчин педерат. Аз си намес кюр. А още един път, ако барниш жена ми нещо е отдава, че пак ти мъж удрял ли си жена гадна? Ще дойма на право, да може да е раз. Казах. Ой, чуто и ръката, гледаме изчекната и така са шина. Ще направя ти бе. Да бе, брат. Гледай си го там, че се са къде си го бил. Ара, мяра, ара. Капетоце, брат. Какъв е тоя мозък, човек? Не са не мога да, да си го обясня, това е нещо. Какъв е тоя мозък, брат? Чакай, един момент, тук... Не, уже няма да чакам. Чакай, как, как да бръкна да се сбират, а? Дай документи. Давам ти документите веднага, сега. Така, това ми е червения паспорт, казвам със Стоян Колев. Това е жива легенда в България. Ти си полицайка, която му трени. Много ми харесва. Си полицайка, която му трени. Много горе тези ми дика пиеса. Изличат ме. Гейши съм, аз съм ахил от троя. Значи паспортът. Направо ми. Излязах и пак, защо ми застана така гадно да ми му трениш? Ето, заповядай, паспорт идвам на хотел, не се крия от никой от нищо. Така, момент. И просто ти ме караш да проведеш цялата чанта. Не, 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 искай, изкарай пистолета, има грамни. Но генгста и секретата на юга. Айде, защото ти е рад, да ти преш. Заповядайте. Подкрепление, викаш паспорт. А ще му арестуваш сега за какво дължи? Заповядай. Сега ще му арестуват за, примерно, че си давам паспорта и си ходя на хотел и този ми крещи, и примерно съм Саймон Джи. Какво е това, брат? Кой ще се действа, никой няма се действа. Кой спори с теб, що се дразниш с мен и що го правиш? Никой не ти хвърля. Откъде да знам, полиция пише. Фактивна лента за движение, спирате и къщите преди полиция. Никой не крещи, аз бях в кола. Ма защо го няма при ти какво е направил, брат? Той е справил на пътя и е почнал да крещи ли какво е знал? Документи за самоличност, вие заповядай, ето. Вие започвате да ме обиждате. Не, така има камери. Не, не, така аз съм на лайв записан. Аз съм на лайв, аз 400 човека ма гледа, това ми е бизнеса. Имам документ. Спира автомобила. Аз съм граждан на България, имам хотел, имам резервация, заминавам на летището. Момичето се е помислило за Брус Уилис. Аз съм граждан на летището. И аз нито пише полиция, аз мисля, че тя е на будката на стоп. Аз съм била с тук. Откъде да знам, пише на полиция, извинявай се. Махни за малко. Не, ти за малко. Заповядайте паспорта ми. Имам паспорт за това. Какво имаш паспорт? Е, какво като? Ти крещиш заради теб се случват тези неща. Какъв си? Ей, ще дразиш ли това вечер? Ти ма взе да ми плащаш хотел и сега ми се правиш ли? Ти какъв си правиш? Ти какъв ми се правиш, мишок?
Почваш много да ме дразиш, братле. Ето и това стана сега. Да, току-що са нас, ама хотел ми си приятели. Тя ми говори да направи на мутра и ми вади пистолет. Защото аз ме записал съм неизвестен човек. Държавата отиши си в господа и да е. Фюра генста шест. Аз какво бараш за пистолета? Грамима. Аз се легитимирах с паспорт. Биква си ни, пише полиция. Ето, няма. Аз ви обясних. Коя си ти полиция, няма на кабин. Аз не мога да го видя, аз си пия бирата, снем да хотел, ти ми мутрееш. Вие хвърляте чанти. Как ще хвърлям? Оставих си бирата. Има камери, брате, записвам. Тя е аз съм много. Това искам да разбера. Той бил световно. Там чета, знаеш, да. Не, няма да го правим. Моите карати, че ще стане. Представление. Аз съм нахотел. Ако не съм задържан, той е да проверим справка, всеки ден ме проверят. Оня ден дойдох, се изпъха полицаи с автоматите там, защото там гангстери му отнятаха. София дам на полицаите, ето ги райните на видео ме взеха. Така, в момента трябва да дам показания. Вижте София Запад, ти ще гръме, виша мар вече педерас. Къв цирка джия, това е истина, е жена. Ти криза са потела под перлето. Дойдоха ли 30 полицаи с автоматите? Има криза. Да, генгста. Е, мафиотското кино е това, полиция, генгста ще... Дай ми му трябва и другата такова. Иска да се бият жени, за този идва той джудже, той не може да се бие мастия. Ще ва прибия, аз съм Ахил Троя, сега ще отида да взема меча, ще ги избия. Аз съм Дънкан Маклан, ще взема душата им, спрете се. Ай, окей, чао, моля ви. Това ли беше, бе, брат? Тя се смей, пък се скарах, не дай си спия, брат, ай. Тя го направи, брате. Ай, отен да пия дъна, най добре приятели. Чувствай се, гей. Чувствай се. Полицай са, гей, стай, дай. И пак вече е нържи. Така е, гейста си, да стана много хубаво видео на бъде. Това си камо се тикток, тук ти ще станеш. Що се смеете, брат? Феймас, да. Да. И това е, примерно, София Запад, такова. Вие по принцип, те ви говорят, че бачка с полицията. София Запад, а ти на лес ли мислите? Не, бе, те ме изсипаха, бе. И сега, примерно, бюджето... Го викам да се би. Любо... Не, бе, те ме изсипаха, бе. И сега, примерно, джуджето го викам да се би. Любо Делев и той, Любо Делев, в принцип, той е дед го изсипах чустендилеца, не го знаеш. Да, чустендилеца. Да, да, аз съм чустендилеца 2, ще изсипя Любо Делев, ще му скачам на главата пак. И ще го знаят човека, който винаги му скачат на тиквата и всеки път взима нокаут за детско. Това е файтера, разбираш ли? Бил много мръс на очи, ще ама на ръга с нож. Маняк, сега ти обявя един чехат. Ела тук се биеш, маняк, ще спърля в пицката, ела се бие като мъж, представа България пред курвите си. Обичам да се бие за путките на моите курви. Да, аз съм после на проститутките, аз съм свободни капак. Това е много хубаво, тя се смее, тя се влюби. Ела да се сбиеш, да ти разбия зъбите, да ти чупя с кулите, да ти изкарам окото, като нагъв ги повлик, ден майка чипа, педрас. Ти с проблема с мен, няма да се реши така. Всяка... Брат, наистина при малко ми стори, че дига чаша, човек. Там ти няма да ме отвликат, защото аз съм гекта, ще пратя зимунци от Сърбия, али брате, не мой да крадеш от нас, ще взежа с ръцете, ще ти пътат дъза, ще взеш телеграф. Ти джудже мръсно, ти си кръвосмешение, Йовко Тихов джуджето. Ти, баща ти е ебал сестра си, ти си се родил недъгъв, грозен, циган и гей. Ти вече реши краката на брат, просто... стой гледай, аз съм нинджата, ще дойда с черен мотор, скраден на мара, аз съм Джейсон Борн, аз съм убиец, аз съм Ахил, аз съм прираждам, аз съм войн, ти си една мишка, цяла България ще гледа порното гей, обещавам ти го, аз съм Божието наказание, аз съм Чингис Хан, аз! Последното нещо, което ще видиш е моето лице, куче, като те извадя вързан в багажника като армия. Тогава ще разбереш, че си направил последната си грешка да се сблъскаш с мен. Аз съм гангстер в червата. Ти ще умреш от моя меч педал. Какво да правя, братле? Не съм лош човек. Исках само да танцувам, да си пах курвите и да се друсам. Сега вече ще им задам тежки андерграунд. Фърли чашка, фърлия. То са най-ка звънна 112 и сипах цели го с автоматите. Съжалите. Ти им звънявате. Ме нещо, аз си бихам идва ти веднага с автоматите, са ще нагръмнат. И се изсипаха 30 чингета с карабините. Бах ти бях. Не знам каква история говориш. Ти са ще нагръмнат. И се изсипаха 30 чингета с карабините. Бах ти бях. Не знам каква история говориш. Ако ще съм се умърли, да пак съм направил на чишто, да бягам като Томи Джери в капиша. Пак да бягам. Като Томи Джери, сега да бягам.
Литам като Тарзан, после да ми ще влизам. Това ми се дадам, съм бачкам пак. Той е отръкал 20 дена. А виж ми ръката, виж, чакай само момент, виж ми ръката. Днес от една тераса паднах от втория етаж. Ела, да видим, искаш ли полицията ги да покажа. Столица, да обичам тази столица. Иска да ме изгонят, аз ще ги изчете. Давай, давай. Ела, ела, ела. В принцип, взимам пари, ама за гангстери, пари, ама цели. Абсолютно. Да, аз съм позитивният. Е, са мишки. Тия мишки ще ги избием. OG. 3, 2, 1. Е, нега. Я, Йовко Тихов, май, дико. Моля, гледаш към камерата. Моля, да гледам към камерата. Да, обичам камерата. Давай. Да, да, да! Чао, чао, нека да се позовам. Да, да, чао, дай сега. Та чаша не е шкодка, дана. Дай цигара, бе, ненормален. Това е последната. Не ме интересува, дай си снимка. Гърбата е чао. Ай, оставяме на хотел да лягам, да идва момичето е прес, вирки е педал. Те пи да и бая, куче умяло. Много е глупав, така се нарежда. Към бана, брат. Е, урт, какво стана, пак ли, бе, човек? Пак ли ръсъл, бе, брат? Ни прави, той намали, той си иска да се дурза, аз си казвам. Ужас, брат. Искам да се шибам, искам да блъскам. Текст, вайпс като спортен, кому зад. Ужас, човек. Ужас.